Brasil, ei, vem cá, me diz, Lisa da Cintarse Alcohol. De bella cancierca poi assegnava, sono di noi se da un cojone se prodava. На исхода се сблъсква с красавица една, как тегне Едергис на крехки рамене. Очите й са сини кат морето, вече не! И най-красиво в нея е докато, що по-разрешки. Извинете, казвам, може ли са малко, мъжът си чакате, а колко жалко. Още не! Времето навън е тъй прекрасно. Пенето ви навярно е от странство. Днеска нямам. Какво искаш, бе, простак?